Здравейте хора! Днес отново играем нашата любима игричка Майнкрафт. И днес ще строим. Просто ще бъдем спокойни и ще строим. Надявам се това видео да ви хареса. Ако да, абонирайте се за канала и оставете лайк на видеото. Нека да почваме! Дано да бъде яко, защото ако не бъде яко, то съм трамвай. Аз съм трамвай. Пещерна игра. Майнкрафт се казва пещерна игра. Така. И само трябва да решим какво да строим. Сега. Търся едно блокче и да, ето тези неща. Защото ето пише корал и мисля, че се досещате какво ще строя. Да, може да си кажете, че ще е океан или река, но не. Не ми трябва нито едно от тези, само червения. И първо искам да ги видя. Но със сигурност те ще станат сиви. Както всеки един корал в Майнкрафт. Да. Затова няма да използваме тия боклуци. А ще използваме нормални блокчета. Така. Първо. Червен бетон. Червен цимент. Червена глина. Червени прозорци. Само това е. О, не. И редстоун блок. Всичко това е червено. И не знам дали се досещате какво ще е. Но аз със сигурност. Само 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Готов съм. Така. Казвах, че ще е за 5 секунди. Така. Слагаме си мишката и започваме. Така. Аз още не знам какво ще строя, но ще ми трябват още блокчета. Ще ми трябва червено и бяло. Взимаме бял бетон. Бял цимент. Има ли бяла глина? Има ли бяла... И това ли е бялата глина? Няма да я ползвам. И пропускаме глината. Взимаме бели прозорци. И няма бял редстоун, така че е само това. Да. Надявам се това видео да ви скефи. Ако ви скефи, абонирайте се за канал. Така. Айде, почваме. Започваме с цимент. Така. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Това може да ви прилича малко на паркур, но не. Но иначе да. Не, аз направих пълна грешка. Така. Бум, бум, бум. Така. Всъщност, да, това ще е паркур. Познахте, ако сте решили, че е това. Слагаме такъв червен пот. Да, е готинко. След това червени прозорци. Сега. Бум, бум. Бум, бум. Опа. Бум, бум. Така. Надявам се видеото да ви скефи. И скоро ще правя giveaway, да знаете. Инструкциите за giveaway са много прости. Просто се абонирайте за канала, оставете лайк на видеото, на това видео и пишете коментар каква игра искате да играя другия път. Така. Айде да видим. Така. Да, тук остана само един малък сантиметър от това. Иначе да. Сега. Ще сложим още един прозорец, за да има само 1 сантиметър от това, което строим. Така, бум, бум, бум и бум. Ето, перфектният паркур. Така, отиваме тук, след това тук, след това тук и накрая тук. Точно това. Точно това. Перфектно. Така.
да видим, че изглежда малко странно, но забравих командата за онова, дето се спалва, но нищо. Сега използваме глината, така. Слагаме, що не може, бе? Тогава ще ги сложим ето тук. Бум, бум, бум. Ще оградим ето така. What? Аз какво направих, бе? Всичко наред. Мисля, че нещо съм объркал. Защото ако нещо объркам, ще идва бой. Бой за мене. Така. За сега успяхме да направим това. Нека го видим. Бум. Скок. Не, аз съм нуб на паркурите. Скок. Ето тук. Аз мога просто... Не мога. Така, скок тук. Да, нашия паркур е наистина миня. Сега. Използваме Redstone. Правим ето така. 1, 2, 3, 4. Сега предполагам, ето тук трябва да направим 1, 2, 3, 4. Опа! 1, 2, 3, 4. Аре да го видим отгоре. Да, симетрично е. Май всичко е наред за сега. Да, всичко е прекрасно. Що музиката спря, бе? Какво стана? Много е гадно без музика. Сега ще накарам да се пусне тази музика. А вие можете да накарате да накарате този лайк бутон да се натисне сам. Да се натисне в някой ъгъл. Да се притисне и да го боли. Така, 7. Бум! Да, перфектен е. Сега да го видим. Не, аз съм пълен нуб. Често ще ми кажеш, нали? Разбирам какво се случва тук. Много съм тъп. Така. Първата постройка провал. И да, прилича просто на някакъв паяк. Втората постройка ще е по-различна. Не искам да ти виждам. Къщо тук? И пак дойде музиката. Добре, готино. Сега, махна ли се? Добре, Какво видях? Аз май някаква крава видях. Така, на кого му драме? Бам, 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 бам. Сега ще направим дропър. Това е втората постройка. Сега, първо изграждаме стените. Ето така. Ама ще е малък, защото не искаме да строим 5 часа, нали? Нали? Така. Слагаме бум, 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 бум. Сега. Бум, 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 бум. Сега. Трябва да се разбере симетрията на това нещичко. На това сладко, малко гадно мръсно тъпо нещичко. Добре, за сега успяхме да направим само това. Ето това се търсех. Взимаме ето такива. Не бе, какво правя, бе? Сега. Бум, бум, бум. Надявам се това видео да ви хареса. Ако да, абонирайте се за канала, но изчакайте 5 секунди. Бум! Ето ме отново така. Извинете за съкъснението, господине или госпожо. Аз не знам. Така. Не. Тук нещо става. Сега. Бум, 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 бум. Да. Тебе махаме. И това започна да заприлича на пълен траш. Буквално нищо не прилича. Какво строя аз, бе, Йоане? Какво правиш? Как види? Какво направи, бе? Какво направи ти, бе? Какво направи, бе? Така, бум и бум. Какво е това, което сътвори? Майчице, колко съм глупав.
Да, и аз не знам, аз съм нуб на Minecraft строене. Между другото, ако мислите, че не съм нуб, можете да разберете в следващото видео, обаче в другия канал Yo Chris Studio. Там ще качим клип за 10 секунди връзка с 1 минута, с 10 минути. Трябва да го гледате, супер яко ще се получи. Така, избягахме от тази грозотия, която сътворих. И сега, нашата цел е да построим каквото искаме. Просто да е свързано с видеоигра. Да, и аз не знам, просто ще построя някаква странна стая. Като използвам ето тези всичките предмети тук. Сега ще взема това. Може да вземе някакви руди, като например кол. И това, да, това е мед. Или каквото е това. Аз не знам какво е. Как се казва? Медна руда. Това е медна руда. Ще го викам медио. Така. След това ще вземем... Опа, има и камъни. Бум. И бум. Така. Точно тя ще ни трябва. Май някой ми писа. Все едно. После ще видим. Така. Това е. И нека вземем. И ето това. Няма място. Нищо. Така. Взимаме това. Сега. Гледайте сега какво ще направим. Ще го направим така с декор, да сме готини. Ето. Перфектно. Сега. 3. Бум. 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 Сега. Бум. Бум. 4. Бум. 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 Доста добре се получи. Сега 5. Сега ще го направим така. Бум, бум. Бум, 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 бум. Бум. Опа. Бум, бум, бум. И бум, бум. Така. Доста добре стана. Мисля добре се получи. Сега тряс. Слагаме едно такова. Едно огромно. И едно маличко. И разбира се, едно малко. И едно огромно. Леле! Добре. Сега слагаме едно малко и едно малко. Това ще бъде средно и готово. Нека това го направим малко по-големичко и тук едно малко. Готово. Точно това трябваше да видим. Сега взимаме последното, слагаме бум, бум, след това бум. И бум, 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 бум. Тряс, ще се напредаш сега. Всичко е наред за сега, всичко е прекрасно. Направо всичко е... Да, тъкмо ще да кажа, че всичко е наред, докато ще да стане гръм трясък. И да, това се получи яко. Като го видим отстрани, се получава по-яко. Сега взимаме една руда. Бум. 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 Бум и само тук и тук. Мисля, че се получи доста добре. Сега да сложим и въглищата. Едно тук. Едно тук. Едно тук. Едно тук. Едно тук. Айде, нека две тук. Едно тук и едно тук. И да, това е. Получи се доста добре. Нека сложим и едно тук. Сега да го видим отгоре. Да. А отстрани перфектно. От другата страна пак е перфектно. Супер! Сега взимаме това и правим странни стени. Рандъм стени. Така, бум. След това бум, бум, бум. Бум, бум. Това е почти едно и също. Сега ще го направим ето така и пак изглежда същото. Сега ще го направим ето така бум. И едно тук. След това бум, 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 бум.
И да, точно това очаквах. Бум, бум. Просто разнясаме купчета навсякъде. Каквото ни падне на ума. Каквото направят ръцете ми, колкото дълго кликат. Колкото дълго клика мишката. И получихме това. След това едно така. И това е. И ако сложа едно отгоре, какво ще стане? Нищо. Така. Получи се доста добре. Това ще е първата постуралка за видеото. Следващата очаквайте я скоро. Абонирайте се за канала и ставете лайк!